Заразените с коронавирус в Шуменско записаха рекорд по брой за ден. 27 са новите случаи, а заразата превзе община Каолиново. Положителни проби са дали и 5 деца на възраст между 1 и 13 години. 8 работници от голямо предприятие в общинския център Каолиново също са заразени с COVID-19. Най-много положителни проби за коронавирус има в село Такач. То е на няколко километра от поставеното доскоро под карантина като огнище село Изгрев. Да няма по-хубаво, ама притеснява, разбира се. Ние се пазим, ама не знам другите. Тук те не излизаме на улицата. Горе сме. И се пазваме. Общинските и здравните власти са търсили контактни лица на местният фелшер, който пръв е дал положителна проба. Основното огнище е в село Такач, 25 човека. Основната причина е фелшера, цяло племе. Информацията, която имам, фелшера не е ползвал никакви предпазни мерки, поради факта, че е отричал, че такъв вирус изобщо съществува. Той е прегледал хора болни от Изгрев, заразил се от тях и след това е предал заразата в община Каолиново. 80-годишният фелшер и съпругата му бяха настанени за лечение в болницата в Шумен. По собствено желание обаче те напуснаха лечебното заведение. С линейка бяха транспортирани до дома си в село Климент, където ще бъдат под карантина. Междувременно положителни проби са дали и 8 работници в предприятието за добиване на каолин в общинския център. В предприятието оказа се, че болен, който е тестван в болницата, който работи в каолин, е с положителен резултат и оттам тръгнахме и в каолин. В момента ръководството на каолин правят свое разследване откъде той се е заразил. В каолин са тествани 60 души. Там пряко работят в производството около 120 човека. В рамките на ден-два ще бъдат тествани останалите 60. В Шуменско от началото на епидемията с COVID-19 има регистрирани 102 случая.